Здравейте! Подготвили сме ви една кратка презентация, в която ще се опитаме да улесним разбирането ви за STEM уроците и да ви уверим, че те са полезни, забавни, лесно изпълними и не се нуждаят от сложни ресурси за тормозяваща подготовка или пък неимоверни усилия. Също така бихме искали да ви уверим, че всъщност вие отдавна сте запознати с отделни компоненти на STEM съдържанието. Просто сега ще ви покажем как бихте могли да обедините отделни части в смислени и практически насочени уроци, в които вашите ученици ще разпознават себе си и ще освояват материята, докато се забавляват. Защо с тем? Само по себе си STEM обучението не е новост. В някои европейски страни и в САЩ стем уроците се разработват и прилагат в общо училищното образование с цел интеграционно и холистично обучение още от края на 90-те години. Всички ние в един или друг начин, в един или друг момент от образованието си сме се докосвали до него и като ученици, и като преподаватели. Можем да си спомним уроците по трудово обучение, в които сме създавали различни неща с ръцете си, Правили сме прототипи на предмети от ежедневието с цел да разберем как работи света около нас. Готвили сме, правили сме експерименти в химически лаборатории и така нататък. Малката разлика обаче при STEM е, че този вид търсят и намират междупредметни връзки. Така че учениците да могат да си създадат една по-цялостна картина на света и да разберат, че всъщност учебните предмети не са изолирани един от друг, а имат тясна и логическа връзка. Това, което е предимство на STEM, е, че STEM развива набор от умения за мислене, разсъждаване, работа в екип, изследване и творчество, които учениците могат да използват във всички области на живота си. STEM не е самостоятелен клас. Това е начин за целенасочено включване на различни предмети в съществуващата учебна програма. Нека разгледаме накратко акронима STEM, с който, навярно, вече всички вие сте добре запознати, но все пак. Зад STEM стоят S от Science или науки. Това са всички предмети, които имат за цел изучаването на естествения свят, като химия, физика, биология, география и техните подразделения, разбира се. T for Technology или технологии, внимание, определението на STEM за технология включва всеки продукт, направен от хората, за да отговори на желание или нужда. Столът, например, е технология. Моливът също е технология. Всеки продукт, който децата създават, за да решат проблем, може да се разглежда като технология. В този смисъл, СТЕМ не се ограничава до използването на сложни и модерни машини, като компютри или роботи, и не означава, че децата трябва непременно да се занимават с конструирането им по време на часовете на СТЕМ. Към технологиите се отнасят всички продукти, които подобряват живота на човека. В областта на STEM учениците използват технологиите по подходящ начин и проектират свои собствени продукти. Тези продукти също са технологии. Например, създаването на работеща батерия от свързани лимони, която произвежда светлина, е един идеален начин учениците да разберат как работи електричеството с достъпни ежедневни материали, и да разрешат проблем. Този проблем може да възникне, например, по време на силна буря, когато токът е спрял. По-нататък в нашата презентация сме включили още подобни примери, които да облегчат напрежението от това, че задължително във вашите стемороци непременно да имате нужда от модерна техника или скъпи материали. Също така, на нашия сайт eprosвета.bg в най-скоро време ще може да намерите и разработени от нас стем уроци които ще може веднага да приложите във вашите часове. Стигаме до E for Engineering или инженерство. Под инженерство в STEM уроците се разбира процесът на проектиране, който децата използват за решаване на проблеми. Ще разгледаме този процес по-нататък в подробности и с конкретни примери. Следващата буква от акронима е M for Mathematics или математика. Това е езикът на числата, формите и величините който изглежда толкова абстрактен за много ученици. Предимството тук при STEM е че STEM прави езикът на математиката много по достъпен и забавен за учениците. Именно защото за тях той се превръща в инструмент за решаване на някаква конкретна задача, а не просто формула изписана на бялата дъска. Нека сега да разгледаме основните характеристики на STEM урок. В тях ще видите някои основни насоки, които можете да използвате, за да си сътрудничите с други учители и да създавате уроци, в които технологиите се преплитат към това, което учениците учат по природни науки и математика, а също и по други предмети. В часовете постем учениците разглеждат реални социални, економически, екологични проблеми и търсят решения. Примерите за такива реални проблеми могат да бъдат много. От изчисляване на потреблението на вода в училище, до наблюдение, до документиране, до защита на популацията от диви животни или птици в училищния двор, екологични проблеми, като петролни разливи, замърсяване на водите, качеството на въздуха, застрашените видове, опазването на околната среда и много, много други. Започването на STEM урока от някакъв реален проблем и ситуация е изключително важно, именно защото по този начин могат да видят себе си в дадена ситуация и да опитат да намерят решение с подръчни средства, а не с абстрактните формули на математиката, например. Колко по-близка до децата е ситуацията, толкова по-заинтересовани ще са те да намерят решението. Примерите тук са безброй. Но когато внимаваме какво харесват и какво ни говорят учениците, ние ще имаме възможността много по-лесно да задържим тяхното внимание върху учебния материал. Даже още по-добре, ще можем да създадем съдържание, което е близо до самите деца. За радост, ние живеем във време, в което имаме достъп до много електронни ресурси, които да ни помогнат да намерим интересен за децата проблем. Но въпреки това. Най-важното е да ги слушаме, да ги наблюдаваме и да видим от какво се интересуват децата. А след това, например, ако обичат да играят на електронни игри, какви са тези електронни игри? Всяка една електронна игра е игра по стратегия. Какво се случва в играта, каква е нейната цел, как учениците постигат тази цел. Оттам можем да си направим и извода, каква идея да им дадем за разрешаване в клас да ги уверим, че след като използват стратегическото си мислене в игрите, то те могат много лесно да го прилагат и в училище. Когато ние самите видим, че всичко е свързано, то тогава ще можем да покажем и своя учебен предмет и неговото съдържание не като едно отделно изолирано явление, а като част от цялото. Зад един успешен урок по STEM стои процесът по инженерното проектиране или съкратено ПИП. Процесът по инженерното проектиране е гъвкав процес, който води учениците от идентифицирането на проблем или предизвикателство за проектиране до създаването и разработването на решение. В този процес учениците определят проблемите, провеждат предварителни проучвания, разработват множество идеи за решение, разработват и създават прототипи, а след това тестват, оценяват и преработват. Именно този процес е това, което прави материята достъпна за учениците. Това е така, защото тук те инвестират самите себе си изцяло в намирането на решение на проблема. Пип е създаден за да говори. Говори на езика на всички участници и да бъде подходящ за тяхното ниво. По време на Пип, екипите от ученици използват свои собствени идеи, основани на изследвания, прилагат различни подходи, правят грешки. Приемат ги, учат се от тях и опитват отново. Техният фокус е върху разработването на решения. Процесът на инженерното проектиране е и самият процес, който инженерите използват, за да се ръководят при решаването на проблеми. Процесът на инженерното проектиране е взаимстван от НАСА. Всички знаем, че едни от най-напредничевите постижения в областта на технологиите много от които използваме в домовете си, например, като мобилните телефони, камерите в телефоните, безжичните прахосмокачки, матраците с така наречената мемори пяна или донапрен, инфрачервените термометри за измерване на температурата, дори и формулата на бебешката храна, която замества кармата и много-много други изобретения, са направени именно в НАСА. В своята работа инженерите на НАСА задават въпроси. Представят си решения – Планират проекти, създават и тестват модели и след това правят подобрения. Във всяка една мисия те разчитат на следните стъпки, които допринасят за успеха на мисията и могат да бъдат описани по следния начин. Първата стъпка от ПИП е Попитайте. Тук учениците задават въпроси, за да могат да идентифицират проблема, който трябва да решат. Запознават се с конкретните изисквания на задачата съответно с ограниченията, с които трябва да се съобразят. Примени за всичко това ще разгледаме малко по-нататък. Стъпка 2. Представете си. В тази стъпка учениците си представят как биха могли да решат проблема и проучват различните идеи, като както своите идеи, така и идеите на другите си съученици. Както и вашите идеи също така идентифицират до каква идея са достигнали останалите екипи. Следващата стъпка е планирайте. В тази стъпка учениците избират две до три от идеите, които им се струват най-подходящи и започват да скицират онези, които биха превърнали в прототип. На края на този етап, след обсъждане на скицираните идеи, учениците избират една, която да разработят в прототип. Четвърта стъпка. Създайте. Тук вече учениците де факто създават работещ модел или прототип, който да отговаря на изискванията и на ограниченията на заданието. Стъпка 5 е тествайте. Екипът на този етап полага своя прототип или модел на реален тест, за да прецени дали той работи, за да събере данни и да анализира тези получени данни по време на теста и да обобщи накрая силните и слабите страни на един проект. Шеста стъпка е много важна – усъвършенствайте. Стъпвайки на предходния етап, учениците правят подобрение в прототип. Задължително е да се спомене, че учениците трябва да опишат промените, които смятат да направят и да ги обосноват и своето решение и самите промени. Нека да не забравяме, че всичко това е процес. Един процес и шансовете нечи прототип да проработи веднага още от първия път са много малки. Но дори и това да се случи, е хубаво учениците да рефлектират върху това, какво и защо е проработило. В крайна сметка, всеки модел може да е работещ или да подлежи на усъвършенстване и е хубаво учениците да помислят как биха могли да направят своите прототипи още по-добри. И така, стигнахме до следващата основна характеристика на уроците. А това е именно, че те позволяват на учениците да се впуснат в едно практическо проучване и изследователство, в което няма само един отговор или само едно решение. С други думи, поставената задача е с отворен край и самите участници в процеса. От тях зависи как те ще достигнат до този процес и до този край. В уроците по STEM пътят към ученето е отворен, с известни ограничения, разбира се. Ограниченията обикновенно включват неща, като достъп до материали. Затова е добре да се работи с налични и лесно достъпни такива. Защото колкото по-разпознаваеми са материалите, толкова по-реално става и самото учене. Тоест, то е по-релевантно на самите ученици и те намират повече смисъл в процеса. И тъй като работата на учениците е практическа съвместна, а решенията се генерират от учениците, те общуват за да споделят идеи да преработват своите прототипи, ако е необходимо. Именно те контролират собствените си идеи, и проекти, собствените си изследвания. Следващото много важно предимство на STEM уроците е, че те създават възможността и насърчават учениците да работят продуктивно в екип, заедно. Естествено, да се накарат учениците да работят заедно в продуктивен екип никога не е лесна работа. Тя става значително по-лесна обаче, ако всички учители по STEM в училището работят заедно за прилагането на екипната работа, като използват един и същ език, процедури и очаквания към учениците. За това, ако всички учители си помагат взаимно и работят съвместно с задачата на STEM образованието, става много по-лесна и съответно крайните резултати са много по-значими. Следващата характеристика на стемороците е, че те прилагат точно логическо, математическо и научно съдържание. Тук, обаче, то е поднесено по начин, по който не е абстрактен и плашещ, а точно обратното. Добра идея, например, е при замисленето на един нов STEM-урок, съдържанието от математиката и природните науки целенасочено да се свързва и интегрира с целта на занаятие. Хубаво е да си сътрудничите с други учители по математика или пък по природни науки, за да придобиете представа за това как целите на програмата ви могат да бъдат преплетени в даден урок. Така учениците ще могат да започнат да виждат, че науката и математиката не са изолирани различни предмети, а работят заедно именно в полза на решаване на проблеми. Това от своя страна придава значимост на обучението както по математика, така и по природни науки тук искаме да ви дадем и един шокер. За най-добри резултати включете и учител по изобразително изкуство. Да, точно така. Изобразителното изкуство играе решаваща роля при проектирането на продуктите. Въпреки, че не е задължително при проектирането и скицирането на прототипа, децата да бъдат добри художници и да могат да рисуват добре, много вероятно е в екипа да има участник, който умее да рисува или пък е на ти с дизайна. Дори и това да не е така, добра идея е учениците да са наясно, че абсолютно всеки продукт около нас, от най-елементарния до най-сложния, от най-ефтината бутилка за вода до най-скъпия автомобил или компютър, най-напред са били идея в главата на изобретател, която за да се произведе е била нарисувана от художник или дизайнер. Хубаво е да създадете от децата естетическо усещане и стремеж техните прототипи да бъдат привлекателни, атрактивни и да бъдат продаваеми в крайна сметка. Когато се добавят изкуствата, акронимът STEM се превръща в Steam. Когато планираме STEM уроци, е хубаво да включим в плановете си и неуспех, защото той е необходимото зло, което ще доведе до търсенето на успешните решения. При проектирането и тестването на прототипи, екипите могат да се затруднят и да не успеят да решат проблема. Това е нормално и няма нищо лошо. От тях се очаква да се получат от това, което се е объркало, да опитат отново и отново. Стем средата предлага богати възможности за творчески решения, при които отговорът не е само един и креативността при намирането на разковничето за дадена ситуация е едно много-много важно условие. В този ред на мисли неуспехът се счита за положителна стъпка по пътя към откриването и проектирането на решения. С образованието е демократично и не прави разлика между участниците на база пол, раса и какъвто и да било друг разграничителен показател. Хубаво е екипите да бъдат колкото се може по-смесени и да не се противопоставят момичета и момчета, например. Добре е да се насърчава инженерното, логическото, абстрактното мислене, както на едните, така и на другите, още от най-ранна детска възраст и да се впряга личния потенциал на всяко дете, независимо от какво се интересува или в какво е по-добро. В екипната работа всеки участник има шанс да показва своите възможности и да допринася за най-добрия възможен крайен на резултат. В следващата част от нашата презентация сме ви подготвили 12 стъпки, подкрепени с примери, които ще ви помогнат да изградите, надяваме се, един успешен и забавен стем урок. Ето и стъпките. Подгответе Стем урока около темата, която ще преподавате. Стем уроците винаги се обединяват около една тема, която се разработва от гледната точка на няколко предмета едновременно. Тук е добре да отбележим, че не е необходимо в един стем урок непременно да присъства абсолютно всяка една област от акронима. Това е съвсем допустимо и не прави урока по-малко добър или по-малко значим. Да разгледаме един пример. Представете си, че преподавате физични и химични промени, видове химични реакции и киселини и основи по химия и физика. По математика имате да преподавате изчислителна грамотност и решаване на линейни уравнения. В тази ситуация, учителите могат да съчетаят съдържанието на тези предмети, така че учениците действително да видят как се свързват те помежду си. Свържете темата с проблем от реалния свят. По-лесно е да се каже, отколкото да се направи, но нека приложим горната задача, като проучим проблема с въздушните възглавници. По времето, когато се преподават химични или физични промени и видове химични реакции, е много логично всички деца да са повече или по-малко запознати с това, що е то въздушна възглавница. И дори да не знаят всичко за нея, имат все пак някаква представа. От друга страна, те най-вероятно са виждали в домашни условия реакция между оцет и сода за хляб и вероятно знаят, че между оцетната киселина и натривия бикарбонат протича проста и безопасна химическа реакция. При това се получава газ, въглероден диоксид, който може да се използва за разширяване на въздушните възглавници. Ако желаете, може да пуснете на учениците си видео от YouTube, където има много ресурси, които показват именно химичните реакции. В следващата, трета стъпка, ясно дефинирайте с тем предизвикателството, което учениците трябва да спазват. Може да дадете идеи на учениците за това, как може да се използва въздушната възглавница, като не е задължително тя да е непременно само и единствено за автомобил. Например, може да се използва и като възглавница за лактите или коленете при контакт по време на спортна дейност или пък като незапалима въздушна възглавница за автомобил при катастрофа. Оставете ги сами да изберат с кой пример да работят. Ето една възможна дефиниция на предизвикателството. Проектирайте рентабилна въздушна възглавница от незапалими химикали, която да се надува бързо и да предотвратява наранявания. Четвърта точка. Предценете как изглежда успешното решение на предизвикателството. Тук няма един отговор, който е верен за всички. Така че обсъдете с вашите колеги как отборите могат да тестват ефективността на своята въздушна възглавница за предотвратяване на нараняванията. Използването на варено яйце като пътник е един от възможните начини да се направи това. Как точно учениците ще проведат това изследване и какви ще са техните измервания и какво ще направят? Пета стъпка. Използвайте процеса на инженерното проектиране, който обяснихме по-рано в презентацията. Уверете се, че учениците и учителите се чувстват комфортно с този процес, тъй като той наистина трябва да бъде в основата на вашия рок. Процесът, чрез който учениците ще се справят с проблема. Давайте време на всички, за да задават колкото се може повече въпроси и въпроси колкото им е необходимо, за да разберат каква е задачата, както и нейните параметри и ограничения, разбира се. Моля обърнете внимание, че стъпките не е необходимо да се изпълняват в определения ред или честота, нито пък да им се дава еднаква продължителност от време. Някои стъпки изискват повече време от други, важното е обаче времето да е еднакво за всеки от екипите а не за всяка стъпка. Така че, преценете на място според вашите ученици. Инженерите също редовно се движат напред и назад между отделните стъпки в работата си. И още, редът на урочните части може да се различава в отделните уроци, така че чувствайте се напълно свободни да ги размествате. Имайте също така предвид, че обикновенно изпълнението на един урок във всичките му компоненти може да отнеме повече от един ден. Шеста стъпка. Помогнете на учениците да разберат предизвикателството. Много е важно те да намерят реална връзка между поставеното предизвикателство и техния живот. Това може да направите по увлекателен начин. Създайте сценарии, който привлича интереса на учениците и поставя самия проблем. Това са встъпителни няколко минути в началото на урока, които могат да окажат огромно значение за това, дали децата ще се ангажират с проблема, дали ще са аналитични и ще искат да намерят решението. Не ги пренебрегвайте. Напротив, потърсете ситуации, в които да подействате на учениците на тяхното ниво, на което те се намират в момента. Видеоклипове в YouTube могат да ви бъдат от изключителна полза. Използвайте въображаема или реална ситуация, история, която вие или пък те могат да разкажат, или друг начин за привличане на вниманието на децата. В крайна сметка, Уверете се, че учениците разбират своето предизвикателство и наистина се чувстват предизвикани. Седма точка. Включете учениците в екипи при проучване съдържанието на предизвикателството. Проучването може да бъде изцяло практическо. Например, може да включва изучаване на киселинно-основните реакции чрез експериментиране с химикалите, които ще използват или пък изучаване на въздушните възглавници. Също така може да включва четене, гледане на видеоклипове. Тук може да изберете вместо вие да показвате видеото в началото на урока, да им поставите задача учениците сами да гледат такива видеа и после да споделят с останалата част от класа какво са разбрали. Може да им поставите и предварителна задача преди същината на часа и урока да е започнала. Ако видеата са на английски язик, това би било чудесна възможност да включите и учителя по този език в целия урок. Това пък от своя страна ще ви даде възможност да добавите още една буква в акронима. Когато се включи и четенето като задълбочен процес за разбирането на дадена задача, то тогава Steam се превръща в Stream. Вариантите са безброй много. Важното е да знаете, че не е необходимо изследването и проучването да са напълно и само теоретични. Осма стъпка. Насърчавайте екипите да разработят свои собствени идеи за решаване на проблема. Преди да дадете свобода на учениците да разработят идеите и решенията, установете няколко критерии и ограничения. Например, един от критериите може да бъде, че въздушната възглавница трябва да бъде економически ефективна. Колко точно от всеки химикал ще им е необходим, за да произведат достатъчно газ, за да напълнят въздушната възглавница до оптималното ниво. Ограничението може да бъде, че разполагат само с определено количество оцетна киселина и натриев бикарбонат, с който да работят. Също така, ако изберете примера с варените яйца като пътници, решете по колко от тях на екип ще дадете и дали ще отнемате точки от екипите, когато не опазят яйцата цели до края на експеримента. Оставете учениците да генерират множество идеи за решаване на проблема. Едно от нещата, които те трябва да научат, е, че обикновено има повече от едно решение на проблемите. Не един правилен отговор. Това е стъпката, която отличава истинското стем обучение от лабораторните експерименти, при които се цели постигане на еднакъв крайен резултат от всички и намирането на един единствен конкретен отговор. В стем – след като учениците обсъдят няколко различни идеи в екипа си, те могат да изберат една, която да използват. В този случай, отборите могат да експериментират с химикалите и да измислят свои собствени пропорции за надуване на възглавницата. Ако учениците използват варено яйце в своя експеримент, те ще трябва и да решат още една задача как ще прикрепят пътника към въздушната възглавница. Докато работят заедно, наблюдавайте как се справя с работата си всеки екип. Участват ли всички, споделят ли помежду си, уважават ли се? Много важно. Девета стъпка. Напътствайте екипите да изберат една идея, която да тестват и след това да създадат своя прототип. В този случай те могат да изберат система за въздушни възглавници, която според тях има най-економичното съотношение на химикалите и устройство, което според тях най-добре ще транспортира пътника яйце. Оставете ги да се вземат с изграждането на своя прототип въздушната възглавница. Отново, наблюдавайте, работят ли заедно в екип. Стъпка 10. Помагайте в процеса на тестване и оценка на прототипите. Екипите трябва да тестват своите прототипи и да събират данни за това колко добре са работили. Това може да включва един тест или много тестове, в зависимост от вида на данните, които ще се събират. След това, екипите трябва да анализират данните, да решат колко добре техните прототипи отговарят на критериите. Следващата 11-та стъпка гласи: Насърчавайте екипите да съобщават своите резултати. Екипите могат да покажат данните си и след това да вземат решение като цял клас за това, коя система на въздушни възглавници работи най-добре и разбира се защо. Хубаво е да окоръжавате учениците да оценяват успеха на другите когато има по-добри резултати и да не се обесърчават, ако те са постигнали нещо не толкова бързо. Нека отново да припомним, че неуспехът е много важна част от процеса и търсенето на решение се постига по всевъзможни начини. Насърчете учениците да търсят креативни решения по всякакъв начин и най-важно – да ги споделят с вас и с останалите в класа. Стъпка 12. Преработете, ако има време. След като дадете време на екипите да се учат един от друг, те могат да преработят своите системи за въздушни възглавници и да ги подобрят. Естествено би било добре да предвидите достатъчно време за преработка на проектните им решения. Когато това не е възможно, може да го зададете като домашна работа за екипа или да ги насърчите за по-нататъчно усъвършенстване, като давате допълнителен кредит или точки за тези деца, които покажат желание да работят повече. Обобщение. Нека видим какво разгледахме до тук. Предоставяйте много насоки, но малко указания. Какво означава това? Просто не казвайте на учениците как да изпълнят задачата, а им дайте указания за това какво биха могли да направят, когато изберат няколко възможни варианта. Най-важното тук е решенията и изборите да са техни на децата, при възможност. Във всеки етап от процеса. Грешките и провалите в проектирането са добри методи, добри методи за учене. Споменахме това няколко пъти по-рано, но да, ако желаете да насърчите вярата в това да се използват неуспехите като път към успеха, в нашия свят има толкова много примери за това. От изобретатели до спортисти. Просто изберете този пример, който би мотивирал вашите ученици най-добре. Процесът на STEM не е линеен. Последователността от стъпки може да се промени или размести. Както споменахме, STEM не е лабораторен експеримент, който има една единствена формула за следене. Напротив, вие сте тези, които решавате как да подреждате или размествате последователността на стъпките. Най-важното е да знаете обаче, че има тази възможност. Можете също и да импровизирате, когато нещо не сработи или пък да обърнете цялата задача на обратно зададената игра или ситуация. Игровия момент е изключително важен в STEM уроците. така че винаги, когато можете, включвайте игра. В крайна сметка, всички ние обичаме да играем и да се забавляваме, независимо на каква възраст сме. Защо да не го направим и докато учим? Учениците работят в екипи, за да решават STEM предизвикателствата. Колаборация, колаборация, колаборация. Един от най-важните инструменти, с който STEM разполага, е именно това работата в екип с други хора. Дори и да не запомним всички математически, химически, физични формули, учениците ви рано или късно в реалния живот ще трябва да работят с други хора. От това как се справят с това сега в училище, ще зависи до голяма степен какви колеги ще бъдат в бъдеще, когато започнат професионалната си дейност. STEM обучението предлага безценни възможности екипната работа да изгради финните междуличностни умения от децата именно още от най-ранна детска възраст. Ако е възможно, работете с колеги за написването и изпълнението на стем уроци. Ако това не е възможно, все пак го направете. Тук стигаме и края на нашата презентация, когато искаме да ви кажем, че именно защото осъзнаваме колко е трудно понякога да намирате време за съвместна работа с колеги, бихме искали да ви окоражим да го правите, когато и доколкото ви е възможно. Споделянето и обмяната на идеи с колеги е безценно. Когато наистина става въпрос за намирането на необичайни или креативни подходи към определен проблем. Така че не се страхувайте да си сътрудничите и да споделяте материалите си, идеите си, времето си. А за да улесним всички вас, в предстоящата ви надяваме се изключително плодотворна и благодатна работа с тем, в най-скоро време ще може да намерите и нашите специално разработени STEM уроци на сайта ни etireprosveta.bg, който ви приканваме да посещавате често и да следите за най-новите актуализации и уроци. Благодарим ви за вниманието и ви пожелаваме успех! До нови срещи!